Ако имате парцел в София или около София, първият въпрос не е дали имотът изглежда обещаващ. Първият въпрос е дали казусът може да се подреди. Кой точно е имотът? Кой стои зад него? Какво показват документите? Каква е устройствената рамка? И има ли реален път към следващата проверка? Защото един парцел може да е на добра локация, в приличен квартал. Може около него да има нови сгради. Може на пръв поглед да изглежда, че има потенциал. Но при парцелите е важно да се събере и анализира повече информация, за да разберем дали на това място може да се реализира проект. Първо трябва да е ясно за кой точно имот говорим. Имотът трябва да може да се разпознае по документи, кадастър и по граници. Това е важно, защото земята не е просто квадратни метри в хубав район. Има статут, има връзка с устройственото планиране. След това идва въпросът каква е устройствената рамка. Общият устройствен план може да показва посоката, но това само по себе си не означава, че конкретният имот е автоматично готов за строителство. При много казуси трябва да се види дали има подробен устройствен план, какво конкретно предвижда той, дали имотът е в рамка, която позволява реално развитие и дали има нещо, което първо трябва да се изясни преди да се говори за бъдеща сграда. Може да е нужно изпълнение на конкретна процедура, може да има въпрос относно регулацията на имота, може да има въпрос за достъп. Същото важи и за документите. На по-късен етап, когато се стига до виза или други процедури, вече се изискват конкретни документи. Трябва да има документална база, защото без документи разговорът лесно се превръща в предположение. И тук има още един важен момент. Първичната преценка не е окончателно становище, не е правен анализ за целия имот. Тя е първият филтър, който отговаря на въпроса: имаме ли достатъчно данни, за да говорим сериозно за изпълнение на проект, или първо трябва да се изясни нещо важно. Това е полезно и за собственика. Ако няма достатъчно информация, се изяснява какво липсва. Понякога най-добрият първи резултат е: първо трябва да видим този документ. Първо трябва да се изясни кой участва в взимането на решението. Или трябва да се изготви и одобри ПУП. Това е начин процесът да започне правилно. Защото първата стъпка не е оферта или обещание за процент. Първата стъпка е първична преценка. Тя показва дали има основа да се продължи напред. И ако има такава основа, може да се върви към по-сериозен разговор. Ако имате парцел в София или около София и искате да разберете дали има реална база за строителство срещу обезщетение, формата за първична преценка е в описанието. Първо гледаме самия казус, документи, собственост, достъп, устройствена рамка. Ако има база, може да продължим към по-сериозен разговор за строителство срещу обезщетение. Ако преди това има нещо за изясняване, ще стане ясно какво трябва да се провери и кой е най-разумният следващ ход, преди да се говори за процент или конкретни условия. Реална преценка може да има само след преглед на документите, собствеността и устройствената рамка на имота.